Здравейте, уважаеми зрители на Movie TV! Вие сте с информационният блок. Бъдете здрави! Аз съм Кенан Алибрям. В днешният брой на информационният блок ще разгледаме вреда и ползата от електронните устройства, които сме свикнали да използваме. Ще разгледаме предстоящи и отминали събития, свързани с Световният ден против рака, антиспин кампания, кампанията кръводаряване и други. Петък сутрине и всички ние сме на прага преди почивните дни. Затова ми се ще да си позволя да ви предложа малко идеи за пълноценна почивка. Първият ценен съвет е да се отдалечите по възможност от всички електронни устройства. Връзката на човек с интернет и медиите предопределя много зависимости. Това е и може би една от най-трудните стъпки за преодоляване. Води ни предимно навикът. Фразата «само да си проверя пощата» обикновено е само началото. Следва поглед към профила във Facebook, към някой любим блог, а после и дали някой е писал във форума. Игнорирайте и телефона си. Изследователи от британското психологическо общество British Psychological Society са установили, че постоянното проверяване на съобщенията или нотификациите във Facebook през вашия телефон води до стрес. Най-добрият вариант е изобщо да забравите за електронната мрежа поне за няколко дни. Спестеното време по-добре прекарайте на открито. Така ще си отморите не само очите. Като стоите далеч от телевизор и ежедневници, се облегчавате и информационно. Всеки ден от различни източници ни заливат новини, събития, описания, анализи. Голямото количество информация води до невъзможност да преработим тази информация. А това е първата стъпка към хроничното главоболие и стрес. Така че просто намалете информационният поток. Следващият ценен съвет – наспете се добре. А ако излежаването до късно не ви се отдава, поспортувайте по-добрия вариант. Позволете си някои досега забранени неща. Ако не сте си и позволявали заради диета или друг режим, отпуснете му края. Смелите експерименти нарушават монотонното ви ежедневие, с което сте свикнали и са пълноценна емоционална храна. Ето и още съвети за пълноценна и успешна почивка. Изгледайте някой смешен филм. Смехът доказано помага за справяне с напрежението. От изследване, публикувано през 2009 година в списанието Humor, става ясно, че смехът е ефективен при справянето с психологическия стрес. Причината е, че хората, които се смеят, имат по-ниски нива на кортизол, който пък се увеличава с излагането на стрес. И накрая яще шоколад. По думите на Анна Майджи, която е един от създателите на диета срещу стреса, изследвания са показали, че 40 грама черен шоколад на ден помагат да се справим с напрежението и да се почувстваме по-щастливи. Това става заради отделянето химически съединения на щастието в мозъка, наречени бета-ендорфини. Когато креативността, стремежът към съвършенство, желанието нещата да се случат по най-добрия възможен начин, стъпят върху непоклатимите основи на традиция, мъдрост и опит, тогава се постига обществено признание и лична удовлетвореност. Медицински университет, професор доктор Параскев Стоянов, Варна. Символ на престиж, качество и бъдеще. Мултинационално академично семейство на студенти от над 40 страни от всички краища на света. Медицински университет, професор доктор Параскев Стоянов, Варна, е едно от най-реномираните висши учебни заведения в България. Предоставя на своите възпитаници качествено обучение, стаж в акредитирани здравни заведения, а дипломите с емблемата и името му отварят широко вратите за младите лекари в целия свят.
ноември месец е и той ни напомня, че зимата наближава. Въпреки топлото му начало, синоптиците обещават времето до края на месеца да продължи да се захлажда. Вижте прогнозата за времето през следващите дни. Последния работен ден от юг на север ще започнат валежи, които до края на деня ще обхванат цялата страна. На места в южните райони валежите ще бъдат значителни по количество. В северо-западна България и пред Балкана ще превалява сняг. На места във високите котловинни полета на западна България дъждът ще се примесва със сняг. При вечер за кратко валежът ще е от сняг. Ще духа слаб северо-източен вятър. Максималните температури ще са между 2 и 7 градуса, а в югоизточните райони до 8-10 градуса. На Черноморието ще бъде облачно. От юг ще започнат валежи от дъжд. Максималните температури на въздуха ще са от 8 до 12 градуса. Температурата на морската вода е 13-14 градуса, вълнението на морето около 3 бала. Над планините ще е облачно и мъгливо, ще вали дъжд, а над 1800-2000 метра и в западна Стара планина сняг. Ще духа умерен североизточен вятър, а по високите части и силен южен вятър. Максималната температура на височина 1200 метра ще е 2 градуса, на 2000 метра около минус 1. В събота вятърът ще се ориентира от запад-северо-запад. В Дунавската равнина ще бъде умерен. Валежите ще отслабнат и от запад на изток постепенно ще спират. Ще започне и разкъсване на облачността. В по-голямата част от западна България ще е студено, минималните температури на места ще са около под 0 градуса, а дневните едва 4-6 градуса, докато в крайните южни и в югоизточните райони все още ще достигат до 10-14 градуса. В неделя ще духа умерен в северна България и временно досилен запад-северо-западен вятър. Над източните райони ще преобладава облачно време, почти без валежи, а над западните облачността ще продължи да се разкъсва и над много райони ще намалява. Минималните температури ще са между минус 3 и 2 градуса, а максималните между 6 и 11. В понеделник ще има променлива облачност, ще духа слаб северо-западен вятър. Минимални температури на въздуха 3, максимални 10 градуса.
Вие сте с информационният блок Бъдете здрави, аз съм Кенан Алибрям. Продължаваме и с следващите актуални събития. Департаментът по чуждоезиково обучение, комуникации и спорт припомня на всички студенти на Медицинския университет Варна, че спортовете, между които могат да избират за часовете по задължителна подготовка по физическо възпитание, са аеробика, баскетбол, бокс, волейбол, народни танци, плуване, тенис и футбол. През втория семестър на учебната 2015-2016 година ще се проведе и обучение по ветроходство, което ще включва теоретична и практическа подготовка и ще се осъществява срещу заплащане на съответната такса. За да се запишете за любимия си спорт, е необходимо да посетите офиса на учебно-научен сектор по физическо възпитание и спорт в спортната зала на Медицинския университет Варна през първата седмица на съответният семестър. Вижте още в следващото видео. Наясно с ангажираното ежедневие на бъдещите лекари, ръководството на Медицинския университет Варна осигурява спортни бази и площи, за да могат студентите, въпреки натоварения си график, да обръщат внимание на своята физика. Особено важна е физическата активност за младите хора, които учат усилено, за да имат добро и престижно образование. Каква роля играе спортът в живота на студентите? Спортът заема съществено място в живота на студентите от Медицинския университет Варна. Благодарение на добрите условия, които им се предоставят, те посещават задължителните часове по физическо възпитание и се включват активно в отборите, които са водени от професионални треньори. С какви спортни бази разполага университетът? Разполагаме с голям физкултурен салон, оборудван с електронно табло и всичко необходимо за провеждане и осъществяване на учебен процес по спортни игри. А на приземния етаж се намира и зала, където се провеждат занимания по аеробика, танци и бокс. Висшето учебно заведение предлага многообразие от спортове, така че всеки желаещ да може да се включи в дейност, която би изпълнявал с удоволствие. Какви спортове се предлагат на студентите в университета? Задължителните учебни занятия са съобразени изцяло с спортните желания на студентите и те да практикуват своя любим вид спорт. Затова с обновяването и модернизирането на нашата спортна база ние предлагаме спортовете, традиционните спортни игри – волейбол, баскетбол, футбол. Също така предлагаме спортовете аеробика, народни танци, тенис, плуване, бокс и ветроходство, където студентите могат да добият своите специфични двигателни умения и навици за определения вид спорт. А вече в последствие изявените студенти могат да участват в представителните отбори на университета. Успяват ли бъдещите медици да балансират между спорта и учението? Попитахме старши преподавателя Петю Христов. Знаем, че студентите, учащи в Медицинския университет, са особено заети със своето обучение. Влияе ли това на техните резултати в състезанията между останалите висши учебни заведения? Да, разбира се, че влияе. Студенти от Медицинския университет Варна трудно съчетават спорта с натоварените си учебни програми, но въпреки това на Варненската универсиада успяхме да вземем първото място, а на летните университетски игри в Камчия 2015 заехме почетното трето място на национално ниво. Физическото здраве и ежедневната активност вървят ръка за ръка. Напълно осъзнали тази връзка, ръководството на университета предоставя възможност за спорт на своите служители. Има ли възможност служителите на университета също да се включат в спортните дейности? Да, университета предлага такава възможност. Предлагаме на служителите занимания по народни танци, съответно във вторник и четвъртък от 17.30 часа до 19. Също така се предоставя възможност и за тренировки по йога в сряда и петък от 17.30 часа. А от тази година са въведени и занимания по бокс. Те се провеждат във вторник и четвъртък от 19 до 21 часа.
Чрез двигателната активност ние можем не само да постигнем желаната физическа форма, но и да причистим съзнанието си от проблемите, съпътстващи ни в работен и личен план. Всеки човек, независимо от своята възраст, се нуждае от движение през деня. И не забравяйте, спортът означава здраве. Което виждате тук е автоматичен тъканен процесор, ново поколение. Капацитетът на новия тъканен процесор е 400 среза, получени от хирургичните клиники в болницата. С помощта на новата апаратура в клиниката по обща и клинична патология на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна, времето за изработване на хистологични препарати може да бъде съкратено.
Това е информационният блок. Бъдете здрави! Аз съм Кенан Али Ибрям. Продължаваме с следващото важно събитие, което се организира в Медицинския университет Варна. Сънната апнея и хъркането са често срещани състояния, които се характеризират с епизоди на спирането на дишането по време на сън. От този проблем страда значима част от работоспособното население, а липсата на лечение би могла да доведе до инвалидизация. Доказано е, че обструктивната сънна апнея е независим рисков фактор за развитие на мозъчен инсулт и повишаване на риска от сърдечно-съдови заболявания. По този начин индиректно се намалява качеството на живот. Единственият в България университетски медико-дентален център към Медицинския университет Варна по повод на първата си годишнина подарява на всички желаящи безплатни комплексни профилактични прегледи за диагностика на сънна апнея и причините за хъркането. Подробностите вижте в следващата рубрика. Модерният лъчетерапевтичен център в България се намира в университетска многопрофилна болница Света Марина Варна и разполага с два линейни ускорителя последно поколение. Достъпът до лечението в центъра по лъчетерапия е безплатен за всички пациенти, минали онкологични комисии. През месец октомври предстои инсталацията на първия в България линейен ускорител, специализиран за радиохирургия. Капацитетът на центъра е 50 пациента дневно или 1500 пациента на година. Записването за консултации става на следните телефони. 3-та поредна година студенти от факултета по дентална медицина в Медицинския университет Варна организираха кампания за борба с рака на устната кухина. Кампанията, ако се съмняваш, провери, стартира с безплатни профилактични прегледи. Инициативата се провежда от Асоциацията на студентите по дентална медицина Варна и Студентски съвет към Медицинския университет. Повод е световният месец за борба с рака на устната кухина. Целта е превенция и ранна диагностика на заболяването. Ракът на устната кухина се среща най-често при хора над 40 години, като в последно време се забелязва намаляване на възрастовата граница. Симптомите на болестта са афти и рани, които не зарастват повече от 2-3 седмици, както и появата на различни червени или бели петна. Рисковите групи са пушачите и хората, които често употребяват алкохол и се излагат пряко на слънчева светлина. Организаторите приканват възможно най-голям брой хора да се включат, тъй като ранното диагностициране и познанията за болестта са определящи за успешното лечение. Студенти и преподаватели от факултета по дентална медицина преглеждаха безплатно пациенти в рамките на кампания за превенция на рака на устната кухина. Информационно-профилактичната кампания «Ако се съмняваш, провери» се провежда за четвърта поредна година, като организатори са Асоциацията на студентите по дентална медицина, съвместно с катедрата по орална и лицево-челюстна хирургия, както и Студентски съвет към Медицинския университет Варна. Повод е световният месец за борба с рака на устната кухина, а целта – превенция и ранна диагностика на заболяването.
Кампанията се провежда за четвърта поредна година от Асоциацията на студентите по дентална медицина съвместно с ръководството на университета и факултета по дентална медицина в лицето на доцент Тончев. Кампанията се радва на голям интерес още от предходните години. Тази година вече започнаха профилактичните прегледи. На два пункта се провеждат те. Сутринта бяха и продължават все още в университетската болница Света Марина. Сега в момента се провежда тук в факултета по дентална медицина в стажантската зала. Колко човека се включиха в организацията на тази кампания? В организацията се включи абсолютно цялата асоциация. Включвам тук и структурата на студентски съвет, които също много ни помогнаха за организацията. Знаят ли хората достатъчно за това заболяване, за рака на устната кохина? За жалост, подозирам, че най-вероятно по-голямата част от хората не са запознати с същината на това заболяване. Именно поради тази причина ние вече за четвърта поредна година организираме тази кампания, която всяка година по традиция завършва с лекционен модул тук в факултета по дентална медицина, на който модул се разисква този въпрос. Хората се информират по този начин. Тази година ще бъде от 19.30 часа в аудитория доцент Димитър Клисаров на факултета по дентална медицина. Преди всеки преглед, пациентите, които се възползваха от профилактичните прегледи, отговаряха на въпроси, свързани с грижа за зъбите, здравословния начин на живот и тютюнопушенето. Пушите? Не. Пушите много добре. Алкохол пиете ли? Пия ви. Колко често? Колко? Всяка вечер. Всяка вечер. Умерено. Умерено. Да. Случи с рак на зъбите кохина в семейството имате ли? Редовно се поддържам зъбите, бих казала. И сегашния преглед, понеже имаше записано и за ракови заболявания, и понеже се опасявам за някои неща, затова предприех този преглед. Какво мислите за тези кампании на студентите? Полезни ли са за граждани? Много. Много са полезни. Изобщо всички превантивни неща, които се извършват за здравето на хората, са много полезни. И аз винаги съм се озовавала, когато имам информация. Ракът на устната кохина е сравнително непознато заболяване сред по-голямата част от хората. В същото време, той е сред малкото видове злокачествени заболявания, чието процент на оцеляване не се е подобрил през последните 50 години. А какво трябва да знаят хората за това заболяване? Трябва да знаят, че то е често срещано и трябва да се посещава редовно стоматолог, да се правят редовно контролните прегледи и при най-малко съмнение за някакъв процес да се ходи на стоматолог. Какво представлява самия преглед, който тук извършвате сега? Преглед, който извършват студентите, е свързан с снимането на анамнеза, данни на пациента. Разпитва се пациента кога посещава стоматолог, кога за последно е бил на стоматолог, какви средства за устна хигиена използва, има ли някаква наследственост при това заболяване, т.е. има ли роднини, които да страдат от подобно заболяване и също така се снима зъбен статус на пациента. Обглеждат се всички лигавици, език. Така. Иначе самото заболяване, колко често се среща, колко е опасно? Зависи. Заболяването има различни форми, като всяка от тях е характерна за себе си. Някои от тях са опасни, други също са опасни, не в такава степен. Затова е важно да се диагностицира в ранните периоди на развитието си. Имат ли ефект такива кампании? Знам, че студентите от Медицинския университет са много активни и правят много често кампании, които са в полза на гражданите. Има ли ефект от такива кампании? Тази кампания се провежда за четвърта поредна година и опита показва, че за сега има положителен ефект. Т.е. установени са някои случаи, които са подложени след това на лечение, което е добре дошло за пациентите. Ракът на устната кохина се среща най-често при хора над 40 години, като в последно време се забелязва намаляване на възрастовите граници. Симптомите на болестта са афти и рани, които не зарастват повече от 2-3 седмици, както и появата на различни червени или бели петна.
При появата на такива симптоми могат да помогнат общо практикуващите лекари по дентална медицина и лекарите специалисти. Рисковите групи са пушачите и хората, които често употребяват алкохол. Раното диагностициране и познанията за болестта са определящи за успешното лечение. Фонд инвитро. Фонд асистирана репродукция е създаден за да финансира до 3 опита инвитро при двойки с стерилитет. Максималната сума, която се отпуска, е 5000 лева на процедура. Право за нея имат двойки с следните проблеми. За да кандидатстват за помощта, жените трябва да са избрали медицински център, който има договор за работа с фонда. Лечебните заведения, с които работи фондът, са посочени в списък на интернет страницата на центъра. Пакетът медицински дейности при бременност се регламентира в програма Майчино здравеопазване. Включената медицинска помощ се поема от Националната здравноосигурителна каса тогава, когато жената е здравноосигурена. Предвидените дейности са с някои малки различия според това дали бременността протича нормално или е с риск. Рискова е една бременност при следните показатели. Бременната жена има право на избор при кого да следи бременността си, когато тя протича нормално. Това може да бъде общопрактикуващият лекар или специалист по акушерство и гинекология. Рисковата бременност задължително се следи от акушер-гинеколог. Какво включва пакетът по програма Майчино здравеопазване при нормална бременност? От първия преглед по програма Майчино здравеопазване до 42-я ден след раждането за прегледи, изследвания и направления за специалист, както и издаване на болнични листи и направления за ЛКК, не се заплаща нищо. Представям ви най-новата придобивка в Университетска болница Света Марина. Робот за разтваряне на цитостатици. Той подготвя индивидуализирани точни дози за химиотерапия на онкологично болни пациенти. Роботът е първия в България, а в Европа само няколко болници разполагат с тази модерна система. Той изготвя индивидуалните дози за всеки пациент за много кратко време, като разтварянето на медикаментите се извършва в специални боксове, като възможността за грешка е силно минимизирана, което гарантира абсолютната точност и сигурност на готовия разтвор. Тази иновация предпазва персонала от вредите при разтварянето на силно токсичните медикаменти. Използвайки тази система, ще бъде възможно да се спестят милиони левове от факта, че остатъчните разтвори в флаконите на много от скъпо струващите медикаменти няма да се изхвърлят както досега, а ще могат да се използват многократно. В онкологичната фармацевтика е от изключителна важност приготвянето на точни и стерилни хемотерапевтични дози за всеки конкретен пациент. Технологията, предложена от робота за разтваряне на цитостатици Апотека Кемо, създава условия за ефективно лечение на пациента и безопасни условия за работа на оператора. Тя претегля активните съставки и разтвори,
осигурява безопасност за пациентите с помощта на унифицирана система за безопасност чрез автоматично разпознаване на продукти, автоматична система за претегляне и етикетиране с помощта на баркод, с цел постигане на максимална точност. Позитронно-емисионната томография е сравнително нов образен метод, като във варианта PET-CT, който е наличен и в болница Света Марина, е достъпен за клинично приложение от 2001 година. Апарата, с който разполагаме, е инсталиран тук 2009 година и е първия в страната. И на практика апарата и екипа с най-голям клиничен опит в България. До момента са изследвани около 11 000 пациенти. Приложението на техниката е почти изцяло в областта на онкологията. Най-масовото приложение е при пациенти с лимфоми, с болест на Ходжкин и с не-Ходжкинови лимфоми, като се прилага начално стадиране, оценка на терапевтичния отговор, потвърждаване на ремисия. Във всеки един етап от цялостния менеджмент на пациента. Широко е приложението при белодробен карцином, при колоректален рак и, разбира се, при голям брой други онкологични диагнози, където обаче индикациите са доста специфични и касаят конкретна клинична ситуация. Апаратът намира широко приложение и в неврологията, като акцентът е върху диференциална диагноза на деменции, предоперативна оценка при пациенти с епилепсия и при пациенти с двигателни нарушения. За извършването на позитронно-емисионната томография са необходими радиоактивни изотопи и радиофармацевтици. От 2013 година към отделението функционира единствения в страната циклотронен комплекс за производство на радиофармацевтици. Сега нещо интересно за бъдещите и настоящи родители. Традиционната лекция на списание 9 месеца тази седмица беше на тема «Хранене и захранване на кърмачето». Гост-лектор беше доктор Мария Василева. Чуйте повече за режима на кърмачето, основни принципи на захранването и най-честите грешки, които можете да допуснете при въвеждането на новите храни. Това, което ще чуете от мене, е на базата на моя 27 годишен опит като майка и на четвъртвековния опит като педиатър. Видяла съм най-различни неща, свидетел съм на неща, как бързо се сменят тезите по отношение на хранене, кърмене в времето. Ще ми бъде много приятно, ако ми задавате въпроси. Нямам претенции това, което ще изнеса пред вас да е лекция. То е просто това, което винаги, когато отида на новородено посещение, първо посещение в дома на бебето, разказвам на майките. Дано съм полезна. В някои моменти най-вероятно ще бъде като анатема на това, което сте прочели в БГ Мама, това, което са ви казали други лекари, но това, което ви казвам аз съм го видяла, направила и в годините то е доказано, че работи добре, така че е чисто споделяне на опит. А всъщност вие не позволявайте на никой да ви диктува какво да правите с вашите деца. Вие просто можете да споделите, да чуете чуждия опит, но това, което ви покаже майчиния инстинкт, правете него. Ще ви кажат не давайте вода, но вие си направете избора сами. Ще ви кажат не яжте това, но вие правете това, което вие пожелаете, това, което сърцето ви подсказва, защото освен мисълта, която имаме, ние дълбоко в себе си имаме заложен един архетип, за който дори не подозираме, но това е опит, събиран от предците преди нас. Аз затова винаги в своята дейност, сега когато започна да ви изреждам и какво е желателно и добре да си капва майката, поглеждам какво е яла българката по тези географски ширини в миналото. Нали? Отивам на първо посещение и заварвам едни майки безкрайно изплашни. Ама не мога да ям мляко, ама не мога да ям кашкавал, защото има казеин. Е добре, хайде да се върнем малко назад. Какво е яла българката преди нас? За да просъществуваме по тези географски ширини, значи ние сме имали някаква храна, нашите ензими са се адаптирали към нея,
и ние продължаваме да живеем. Тогава е нямало кой да й каже на българката, ма млякото има казин, не го яш. И ние съществуваме. Не абсолютизирайте всичко, което чуете. Не се плашете от алергии. Просто опитвайте. И с храната за вас, и с храната за вашите деца. Дълго беше лиричното отклонение и все пак по темата. Винаги, когато отида, казвам, че е много важно майката да кърми. Това е естествената връзка, не знам дали сте се замислили. Когато сме бремени, пъпната връв е тази, която свързва детето с нас и чрез нея то получава хранителните вещества за своето развитие. Раждаме детето, ние вече нямаме тази връзка, но всъщност кармата е това естествено продължение на пъпната връв. Така че кърмете. Когато имате възможност, го правете, правете го с удоволствие, правете го с убеденост, защото освен чисто физиологично да просъществува това дете, ние му даваме и емоция. Ние му даваме топлина, която му е страшно необходима. От психологическа гледна точка, ако то не получи нашата топлина, нашата ласка, то ще се адаптира много трудно и по-нататък в целия си живот ще има проблеми. Винаги съм се задавала въпроса, защо едно бебе плаче? Гушва го майката, то спира да плаче. Взема го бащата, който също е кръвна роднина, вземат го баби и дядовци, бебето продължава да плаче. Мислих си, че майката мирише на кърма, нали, то усеща кърмата. Да, и това. И това е от значение. То усеща не само кожата, текстурата на своята майка, ароматите, но то усеща и сърдечната дейност. Това, тази сърдечна дейност с този ритъм, то е свикнало по време на бременността. Това задължава майката да бъде винаги спокойна, дори само когато влезе в стаята при бебето, тя трябва да е безкрайно уравновесена, защото и най-малко да е притеснена, дори неволево, тя получава сърцебиене. Това сърцебиене, когато гушне своето дете, то усеща, че това не е нормалната сърдечна дейност. Нещо се случва. Сърцето на мама бие по-силно. Значи, какво му остава на едно бебе? Остава му да се брани. Как да се брани? Да плаче и да рита с крака. Друго не може да направи едно бебе. И пристигат в консултацията плачеща майка плюс плачещо дете. Или правим ваксина. Майката е безкрайно притеснена, защото е прочела колко бебета са измрели, как са развили аутизъм. Трепери сърцето страхотно и аз казвам, добре, дай по-добре аз да го взема. Защото аз се притеснявам дали ще вдиша и издиша след ваксината и какво може да се случи, но при всяко положение съм по-спокойна от нея. Достатъчно е тя да е някъде отстрани и да му говори, но защо някой друг чуж човек да ви държи децата в момента, когато те имат най-много нужда от вас? Дръжте ги сами, но бъдете уравновесени, бъдете убедени, бъдете информирани, но не абсолютизирайте нещата. Така че вашата сърдечна дейност, колкото и да ви е притеснено, когато гушкате бебето, трябва да е спокойна. Не трябва да ставате подвластни на всякакви проблеми, които възникват в нашето ежедневие, защото е необходимо не само да дадем карма, но тя да е качествена като състав и да няма в нея съставки, които са се произвели в резултат на нашия ежедневен стрес. Така че първото условие е да сме спокойни. Да сме поели достатъчно храна, да не мислиме за никакви диети. Повярвайте ми от собствения опит на майка. Значи, гръден кош, таз, 9 месеца, които са нараствали, пазете каквито искате диети, значи този гръден кош не може да се събере, трябват му поне още 9 месеца. Дрехите от преди раждането, може би ще успеете да си ги сложите чак след годината. Не пазете диети, няма смисъл. Хапайте си всичко, което душата ви поиска, което инстинкта ви поиска. Не се лишавайте от нищо. Колкото повече и различни неща консумирате, толкова различни неща давате на бебето. То разпознава различни аромати. Създавате му един живот, в който има многообразие. Когато има многообразие, има избор, има свобода. Няма нищо по-хубаво, човек е щастлив, когато е свободен. Започнете го от самото начало. Това са едни малки, тънки, финни детайли, за които почти не говорим, но е много важно. Започнете от самото начало. Бебетата не разбират, но те усещат. Значи, първо трябва да сме спокойни. Сега да минем към храната. Не ги четете тия неща, които ги пише за млякото, пак и ще повтарям непрекъснато. Нашите баби са яли точно мляко. Яли са прекалено много жито.
ашуре. Значи, на първо място млечните неща са необходими не само за бебето, те са необходими и за нас. Не знам, все повече се шуми за остеопороза, доколко сте информирани, но трябва да си хапваме калци, защото няма да сме вечно на по 20 и няколко години. Няма да ставаме с остеопороза на 50. Затова мислете не само за бебето ми и за себе си. Аз съм за хапването на млечни неща, разбира се, качествени и всичко в умерени дози. Има един минимум, който в едни стари учебници го пише, за да е кърмата качествена като състав, за да има в нея необходимите незаменими мастни киселини, аминокиселини, които са необходими за изграждането на детски организъм и които не могат да дойдат от лапа да изпанака, със сигурност, така че да му мислят вегетарианците и веганите. Този минимум включва 2 кисели млека или литър прясно мляко, сигурно звучи като анатема, но е така, плюс един жълтък. Не говорим за цялото яйце. Аз моля за един жълтък, задължително термично обработен. Ако можете, изяжте и 2, и 3, и повече, стига да не сте алергични, да не ви стане тежко, но това е минимума, който е установено, че осигурява. Друго може и да не хапате, но трябва да хапате. Ще има дни, на мен ми се е случвало, просто нямах желание нищо да ям. Има такива дни, дали сме по-тъжни или пък по-изморени, но за този минимум не забравяйте. 2 кисели млека или литър прясно мляко плюс един жълтък. Може и повече. Също ще ви прозвучи прекалено парадоксално лука. Безкрайно е полезен. Щяла да мирише кармата. Не е вярно това. Лука съдържа фитонциди. Той брани нас. Фитонцидите са едни естествени пробиотици, които предпазват нашия организъм, особено в предстоящия сезон с много вируси и грип. Установено е, че лука под всякаква форма, сега има разнообразие, зелен, праз, кабал лук, всякакъв. Така че съветвам ви, хапвайте. Освен лука е много полезно, ако има някой да ви свари жито или ашуре. Страшно е полезно и действа също стимулиращо. Целината, сега има прясна целина, има селари, може да си направите, има прекрасни уреди, блендери, да си направите сок, който съдържа целина, е също страшно полезен. Или, както казвам аз, и месо, разбира се. Добре е месото, ако имате възможност за месо, което не е минало през пазара, а е от някакъв селски двор, би било добре. Но ако не, ще го приглътнем по някакъв начин. Не тлъсти меса, пилешко, телешко, заешкото е прекрасно месо, не алергизира. Свинско, разбира се, традиционно е заложено, но не тлъсто, в малки количества може. Риба, абсолютно задължително. А може би сега е място да кажа, че е страшно важно, когато хапваме рибата, да знаем нейния происход. Доскоро я си хапвах с удоволствие сьомга, но попрочетах, че сьомгата и рибата тон акумулират най-много тежки метали. И си дадох обяснение, защо в една бедна България консервената кутийка риба тон по големите хипермаркети дори понякога е по 90 и няколко стотинки. Ами просто ние трябва да видим откъде е тая риба. А защо да си купуваме тая рибатон, като тук е Черно море? Дори детските организми не приемат всяка риба дошла от някъде далеч. Имам случай, когато майката казва, бе дадах му пюренце с сьомга, направи алергия. В Аспаруховския залив ловят риба рибарите, има едно заведение, където винаги има прясна рибка. Рибката вика, да, му риба от рибката, няма му нищо. Просто и детски организъм даде отговор на този въпрос. Тогава се сетих за този случай. Така че бременните, добре е да хапвате, но рибата да бъде с установен происход. Не е необходимо да залитаме по някакви екзотични риби. Те не само са пълни с тежки метали, не сме сигурни колко пъти са размразявани, замразявани и всъщност какви токсични неща можем да си докараме. И общо взето, както казвам, аз съм направила рецептата за кармачки. Това е моята рецепта. Правите си една яхния с много лук. Правите си една салата зеле с целина, много целина. А щях да пропусна чаша бира вечер. Не говорим за вино, говорим за бира. Хмела, който се съдържа в бирата, е страшно полезен, защото релаксира нервната система. Когато сте изключили нервната система, нещата в организма вървят, нали, по време на сън, просто безупречно. Вие ще бъдете по-спокойно. Разбира се, с оговорката, ако на следващия ден забележите, че бебето, въпреки че от бирата това никога не се е случвало, е по-заспало, може би пък има някаква непоносимост, не ви карам цяла бутилка, апелирам за чаша бира.
И така, това беше моята диета, плюс за десерт крем-карамел. Крем-карамел се приготвя с 6 яйца и литър прясно мляко. Приготвяте си го в хладилника и за 2 дена не мислите дали сте си изяли млякото, дали сте си сварили яйцето, не губите време. Действа. Това е минимума, който ви подсигурява най-необходимото за бебето. Всички храни са разрешени. Няма забранени. Някой ще ви кажат, ние ще боб и леща. Напротив, всички вече боба и леща през 2-3 води ги преваряваме, за да не съдържат азот. Пробвате по-малко, ако ви се е дояло, това не значи, че не трябва изобщо да ядете. Вкусвате малко, ако бебето, вие нямате проблеми, бебето няма колики, какъв е проблема, когато ви се дояде, да си хапнете шоколад. И аз не мога без шоколад. Може да си хапнете, но не наведнъж 100 грама, да речем в разстояние да не ядя. Кафе. Че как да стана без аромата на кафе? Сега има безкофеинове. Така че, защото, например, аз като родих и детето получи колики, но това съвпадна с изпиването на една чаша Кока-Кола и бившата ми свекърва каза, ето сега, ти си виновна, пи Кока-Кола и то получи колики, ми се превъзбуди. А то всъщност беше периода на коликите. Така че от всичко, умерено по-малко, на проба, грешка. Но общо заето това, което ви казвам, е изпитано и няма грешка. В умерени дози. Може би след това ще има въпроси да ми зададете за някои храни. Меда също може. Но може би по-нататък след експозето. Просто си запомните въпросите. Това по отношение на храненето на родилката. Вече родихме бебето и тръгваме да го кърмим. Казахме, че е много важно то да бъде приласкавано. Въпросът, който е много актуален, е дали да му даваме вода. Защото Световната здравна организация е направила една препоръка. Не да не се дава вода, а да има изключително кърмене. За водата нищо не казват. Това тук да не даваме породилните домове си е просто наше решение. Т.е. решение на тия, които работят там. Аз съм за даването на вода, но не нахранване с вода, а просто измиване на устната кухина, не с шише, а с лъжичка. Ще ви извинят от мук, с лъжичка. Хубаво е да се прави от хигиенна гледна точка. Препоръките на Световната организация са брилянтни. Всичко чужди опит е добър, но ние винаги трябва да го пречупваме през призмата на нашата географска ширина. Извинявайте, обаче лятото във Варна става 40 градуса. Ние самите изпиваме по няколко литра вода и да чакаме бебето да се оправи само с кърмата, просто си е живо престъпление. И ще ви кажа какво се случва. Никога за 25 години аз не съм виждала толкова много увреждания на бъбреците. Няма толкова много, колкото в момента имаме и деца отложени от ваксини, и особено момиченца. И това е защото някои майки дават само карма. Не казваме, пак казвам, хранене с вода, а просто отмиване на устната лигавица. След като няма достатъчно течности в организма, нали знаете, като спре водата и като дойде след това, как като налеем в една чаша, има една матилка. И тя като стои, си оттаява и се получава долу един седимент. Еми това се случва нагледно и в бъбреците, и в жлъчката на всеки, който не поема достатъчно течности. И тези малки частици се свързват помежду си и това е предпоставка да се образуват камъчета. И аз съм сигурна, че след няколко години ние ще отчетем голям процент на бъбречно-каменна болест в България сред деца. И причината ще е това, защото ние обичаме да изпълняваме нещата точно както са ни казали. Аз затова ви казах, не позволявайте никой да ви бъде ментор. Причупете през културата на вашето семейство, през географската ширина, където живеем. И пак казвам, не хранене с вода, а просто отмиване на устната лигавица. Още повече, когато започнете захранването, то вече яде не само карма, то яде твърди храни, които за метаболизма на които е необходима и вода. Така че вода трябва да се дава. Според мен, разбира се, вие ще си направите избора, децата са ваши. Едната причина за водата е тази бъбречно-каменна болест, която ви казах, и другото, което е, те трябва да поемат, защото ако не пият вода, се получават много често гъбички. Много е болезнено, когато едно дете, и изобщо всеки, който получи гъбички в устната кухина, е страшно болезнено, налага се даването на антибиотик, което не е приятно, така че според мен е по-удачно от двете злини да изберем водата.
ежедневие сме забързани за работа, училище или просто да извършим обикновените си задължения. Не обръщаме внимание на задръстванията, шума, замърсените улици, а също така и престъпността. Често очакваме с нетърпение да дойде време за така желаната почивка. Всичко това ви звучи познато, нали? Това напрежение, което се създава, оказва влияние не само върху здравословното ви състояние, но също така и предизвиква редица емоционални смущения. Чувствате се сякаш описах един обикновен ваш ден, нали? Ако е така, бъдете с нас всеки понеделник, когато ще ви срещам с различни специалисти. Те ще ви предложат начини, по които да се справите именно с това напрежение. Това апарат последно поколение Olympus XR3 за еднолумена ехография, така наречения ехоендоскоп, което представлява комбиниран уред между обикновен ендоскоп с ехографски наконечник, което дава възможността за извършване на така наречена ендолумена ехография, т.е. във вътрешната страна на органите. Ехоендоскопската система в първа коремна хирургия на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна дава възможност едновременно за диагностика и лечение. Самата процедура е по-продължителна, затова се прилага под обща анестезия. Тази комбинирана технология е щадяща и безопасна за пациентите. Често приложение намира при заболявания на панкреаса и жлъчката. Ако сте здравно осигурен и искате да се възползвате от лечение при зъболекар, заплащано от Националната здравноосигурителна каса, е необходимо да се обърнете към стоматолог, който има подписан договор с касата за съответната календарна година. Договорите, които имат зъболекарите, са срочни. Заболяванията или така наречените дейности, които здравната каса покрива за 2015 година, са разделени в две групи в зависимост от пола и годините. В рамките на една календарна година всеки пациент може да се възползва от един преглед при стоматолог и до две от последните изброени горе лечебни дейности. За бременни броят на прегледите при зъболекар са общо два. Услугите, заплащани от Националната здравноосигурителна каса, от които могат да се възползват децата, са в по-разширен обем спрямо тези на възрастните пациенти. Европейска здравноосигурителна карта. Българските граждани, които са с непрекъснати здравноосигурителни права съгласно българското законодателство, могат да ползват при необходимост медицинска помощ в държавите от Европейската общност, Европейския съюз, Европейското икономическо пространство и Конфедерация Швейцария. Медицинска помощ в тези държави за сметка на Националната здравноосигурителна каса може да бъде получена от чужди лечебни заведения или лекари само след предоставяне на валиден удостоверителен документ за наличие на непрекъснати права в България. Последния работен ден от юг на север ще започнат валежи, които до края на деня ще обхванат цялата страна. На места в южните райони валежите ще бъдат значителни по количество. В северо-западна България пред Балкана ще превалява сняг. На места в високите котловинни полета на западна България дъждът ще се примесва с сняг. При вечер за кратко валежът ще е от сняг. Ще духа слаб северо-източен вятър. Максималните температури ще са между 2 и 7 градуса, а в югоизточните райони до 8-10 градуса. На Черноморието ще бъде облачно. От юг ще започнат валежи от дъжд. Максималните температури на въздуха ще са от 8 до 12 градуса. Температурата на морската вода е 13-14 градуса, вълнението на морето около 3 бала. Над планините ще е облачно и мъгливо, ще вали дъжд, а над 1800-2000 метра и в Западна Стара планина сняг. Ще духа умерен северо-източен вятър, а по високите части и силен южен вятър.
Максималната температура на височина 1200 метра ще е 2 градуса, на 2000 метра около минус 1. В събота вятърът ще се ориентира от запад-северозапад. В Дунавската равнина ще бъде умерен. Валежите ще отслабнат и от запад на изток постепенно ще спират. Ще започне и разкъсване на облачността. В по-голямата част от Западна България ще е студено, минималните температури на места ще са около под 0 градуса, а дневните едва 4-6 градуса, докато в крайните южни и в югоизточните райони все още ще достигат до 10-14 градуса. В неделя ще духа умерен, в Северна България временно досилен запад-северозападен вятър. Над източните райони ще преобладава облачно време, почти без валежи, а над западните облачността ще продължи да се разкъсва и над много райони ще намалява. Минималните температури ще са между минус 3 и 2 градуса, а максималните между 6 и 11. В понеделник ще има променлива облачност, ще духа слаб северо-западен вятър. Минимални температури на въздуха 3, максимални 10 градуса. Вие сте с информационният блок Бъдете здрави, аз съм Кенан Алибрям и продължаваме с следващите новини в днешния информационен блок. Традиционните варненски ендокринни дни се проведоха в края на миналата седмица в курорта Златни пясъци край Варна. В рамките на 3 дни преподаватели и лекари от Медицинския университет Варна и УМБАЛ Света Марина дискутираха актуални теми, свързани с ендокринните заболявания при деца и възрастни. По време на форума бяха разгледани и обсъдени казуси, свързани с конкретни клинични случаи от практиката. Сред дискутираните на таз годишното издание на специализирания форум бяха сърдечно-съдов риск и кръвна глюкоза в недиабетни стойности, кожни промени при ендокринните болести, както и кога да лекуваме пред диабет. Темата кога да лекуваме пред диабет. Мисля, че това е доста актуална. Някой път се затрудняваме да вземем решение. Някой път си мислиме, че има полза нашето лечение, а то се оказа, че не е тъй, или има по-добро лечение от това, което си мислиме. Епидемиология. Честотата на предиабета нараства в световен мащаб. Предвиждат се над 470 милиона души с предиабет до 2035 година. Нещо, което основно ни интересува, конкретният наш пациент ще премине ли в диабет? Спонтанно, с наша помощ или с лечение. Спонтанният преход към тип 2 захарен диабет е между 5 и 10% от хората годишно. Някой път независимо от това дали ги третираме или не. Висока честота предиабет и тип 2 захарен диабет по принцип си има по-голяма честота в азиатската раса. По-млада възраст, при по-нисък body mass индекс. Това са особености, които касаят Азия. Кои са рисковите фактори за откриването на този клас диабетици? Една молба имам към вас. Може ли всеки пак да си провери мобилния телефон, дали е на безшумен режим? Кои са рисковите фактори, които определят наличието на това нарушение? Това е метаболитен синдром, обездвижване. Чухте за деца как прекарват по 8 часа. Лично видях как 12 часа едно дете не мръдна от компютъра. 12 часа. Неалкохолна чернодробна стеатозна болест, анамнеза за гестационен диабет, разбира се фамилност, и споменах за етническата принадлежност с висока честота на предиабет и тип 2 захарен диабет в азиатската раса. Кога и как да скринираме за предиабет? Кои са начините да откриеме тия пациенти? Това е да
изследваме гликиран хемоглобин, кръвна глюкоза на главно и 2 часа след нахранване, с провеждане по-скоро на 75 грамов глюкозотолерансен тест. Кои са отново рисковите фактори? Физическата, намалената физическа активност, от първа линия диабетици, споменах за расата, с деца, жени родили деца над 4 кг, така ще го определиме, наличие на липидни нарушения, хипертония, за гликирания хемоглобин ще коментираме кои стойности и състояние свързане с инсулинова резистентност. Знаете за акантозата, поликистозната болест на яйчниците и изключително тежките степени на затлъстяване. От изследванията известни са критериите, по които поставяме диагнозата предиабет. Малко различаващи се по отношение на кръвна глюкоза на главно критерии на АДА между 5,6 и 6,9 милимола и на Световната здравна организация между 6,1 и 6,9 кръвна глюкоза на главно. По отношение на втори час от оралният глюкозотолерансен тест, еднопосочни са препоръките за оценка. Кръвна глюкоза между 7,8 и 11,1. И по отношение на гликиран хемоглобин между 5,7 и 6,4%. Тук е време да отново припомняме, че две категории нарушения при предиабет установяваме. Нарушена гликемия на гладно и нарушен глюкозен толеранс. Те носят различна тежест по отношение на преход към захарен диабет. Известни са връзките между тези глюкозни нарушения и инсулиновата резистентност и бета-клетъчната дисфункция. Да отново се върнем на определението за нарушена гликемия на гладно и причините, поради които тя възниква. Тя основно е свързана с умерена чернодробна инсулинова резистентност и понижен ранен инсулинов отговор в рамките на 0 до 30 минути. Но близка до нормалната инсулинова чувствителност на ниво мускули и съхранен късен инсулинов отговор между 60 и 120 минути. По отношение на нарушен глюкозен толеранс, предимно там има умерено до тежка изразена инсулинова резистентност на ниво мускули и нарушена инсулинова секреция в ранна или по-късна фаза. Разбирате, че втората категория носи по-голям риск за преминаване към захарен диабет. Ясно е, че когато се съчетаят и двете неща, риска е още по-голям. С какво свързваме предиабета основно? С сърдечно-съдов риск. Поради поява на ендотелна дисфункция, повишен оксидативен стрес и начални атеросклеротични промени. Това доказва проучването ДЕКОДЕ, познато, провеждано между 1998 и 2003 година, което установява повишена обща и сърдечно-съдова смъртност сред лица с захарен диабет и нарушен глюкозен толеранс. Ниво на гликемията на втори час при оралния глюкозотолерантен тест се определя като независим предиктор за сърдечно-съдова смъртност, но не се установява такава асоциация с нарушената гликемия на глава. Друго проучване, Baltimore Longitudinal Study on Aging, 1958-1998 година, открива сходна честота на рисковите фактори за исхемична болест сред индивиди с нормален глюкозен толеранс и нарушена гликемия на главно, но по-голяма честота на сърдечно-съдовите рискови фактори при изолиране на нарушен глюкозен толеранс и особено комбинацията, както споменах, независимо от пола и възрастта. При тези
индивиди се открива по-атерогенен липиден профил, по-голяма обиколка на талия с по-висок body mass index, по-високи стойности на артериалното налягане. По отношение на честотата на метаболитния синдром сред изследваните групи пациенти с различни нарушения, се установява, че той е с най-голяма честота при двойното нарушение, с по-малка при нарушение глюкозен толеранс и с най-малка честота при лицата с нарушена гликемия на главна. Установява се несигнификантна разлика в честотата на метаболитния синдром сред лица с нормален глюкозен толеранс и нарушена гликемия на главно, но нарушеният глюкозен толеранс, за когото смятаме, че е по-тежкото нарушение, би трябвало да се атакува по-агресивно с стратегии за намаляване на сърдечно-съдовия риск. Тук са представени различни проучвания, провеждани по света, както в Азия, така и в Европа, така и в Щатите, които търсят превенция, преминаване на предиабета към диабет с промяна в начина на живот. Най-известните от тези проучвания са Дакинг в Китай, сред 577 лица, проведено с нарушен глюкозен толеранс. Виждате, че опитите да се промени прехода към диабет и риска, свързан с развитие на диабет, е най-изразен като така, промяна в риска, когато се съчетаят диета и физически упражнения. Друго известно проучване, финландско, което е проведено при 522 лица с нарушен глюкозен толеранс, установява, че прилагането на диета и физическа активност носи една превенция в 58% към преход по отношение на захарен диабет. Съответно, американско проучване, най-така обемно, като участници виждате над 3000 лица с нарушен глюкозен толеранс. Приложението на диета и физическа активност носи намаляване на риска в 58% от изследваните лица. Показвам и други две проучвания, холандско и английско. Те не носят такива големи обеми като превенция, но в сравнение с азиатските, виждате, че там са много по-скромни резултатите върху превенция на диабета. Счита се това, че поради по принцип по-голямата честота на захарния диабет сред популацията в Азия. Какво да обобщиме и да определиме като най-ефективното при превенцията на предиабета по отношение промяната в начина на живот? Като цяло, резултатите от провежданите, рандомизирани, плацебо-контролирани проучвания показват в до 58% редукция на риска за преход от нарушен глюкозен толеранс към захарен диабет след 3 години, висока и дългосрочна ефективност на интензивните програми за промяна в начина на живот, трите големи проучвания. Какво значи интензивни програми, които се поддържат, в някои случаи посочат от специалисти? Защото много от неуспехите се дължат точно на това – започване и спиране. 43% редукция на риска след 20 години в проучването Дакинг и след 7 години в финландското проучване, виждате едни задоволителни резултати, и до 34% по-нисък риск след 10 години в DPP Outcome Study в Щатите. Това, повтаряме, свързано с промяна в начина на живот. Немедикаментозно
коригиране на риск. Какво трябва да се счита като цел по отношение промяна в начина на живот? Редукция поне на 7% от телесното тегло. Здравословно хранене, отказ от тютюнене и умерено интензивна физическа активност, преценена като поне 150 минути седмично. Евентуално бариатрична хирургия и медикаментозно повлияване на телесното тегло. Какво носи обаче това? Висока цена, трудно приложими в ежедневието, често с краткосрочен ефект, т.е. възвръщане на изходното телесно тегло. Какво знаеме за медикаментозното повлияване на риск? Целим повлияване на инсулиновата чувствителност и бета-клетъчната дисфункция, което е подходяща стратегия при високорискови пациенти. Ще ги очертаваме те. Доказани ефекти в тази посока са метформин, алфа-глюкозидазни инхибитори, орлистат и тиазолидин диони, посока превенция на тип 2 захарен диабет. С тези медикаменти има провеждани проучвания с съответни резултати. Тиазолидин дионите. Знаете, че единият беше изваден от потреба. Те значително забавят прогресията на нарушения глюкозен толеранс към захарен диабет, включително при жени с анамнеза за гестационен захарен диабет, но поради задръжка на течности, наддаване на тегло, висока цена, липса на продължителен протективен ефект след спиране на лечението с медикамент. По отношение на алфа-глюкозидазните инхибитори, те имат по-скромна така превантивна честота по отношение прехода на нарушен глюкозен толеранс към захарен диабет, около 25% за 3,3 години. Сакарбоза, това е проучването STOP NIDM. Липса на продължителен протективен ефект след спиране на медикамент. Орлистат, познат на ендокринната общност, според проучването Ксендус, употребата му е свързана с 37% редукция на риска след 4 годишно лечение, към което е било прибавено интензивна физическа активност при пациенти с затластяване и нарушен глюкозен толеранс. Новото, с което искаме да ви запознаеме, това е, че метформина се очертава за сега единственият одобрен медикамент за превенция на тип 2 захарен диабет. Медикамент, който е с доказана дългосрочна ефективност и безопасност, с добро съотношение цена-ефективност. Но срещу това стои високата цена и страничните ефекти и липса на траен дългосрочен положителен ефект при останалите медикаменти. Какво знаеме за метформина по принцип, че намалява кръвната глюкоза на главно и постпрандиално, основно чрез потискане на чрезодробната глюконеогенеза. Предполага се и повлияване на инсулиновите сигнални пътища и периферната глюкозна утилизация, намалява синтезата на мастни киселини и триглицериди, повишава бета-окисленето на мастни киселини и с повишение си глюкозен анаеробен метаболизъм в челюстната стена намалява интестиналната глюкозна абсорбция. Това е първият антидиабетен медикамент, който доказано подобрява сърдечно-съдовата прогноза, доказателства са от UKPDS, намалява оксидативния стрес, възпалителните процеси в съдовата стена и тромботичният потенциал, потиска формирането на крайни продукти на гликирането и подобрява микроциркулацията, ето защо този медикамент беше поставен на първо място като старт в лечението на тип 2 захарен диабет. Връщаме се отново на проучванията, които
определят намаляване на риска за преход към захарен диабет. Виждате в DPP проучването, ако пациентът е провел диета и физическа активност, риска на намаляването е с 58%, употребата на метформин го сваля до 31%. И отново в азиатските проучвания една минимална разлика между различните типове на редукция на риска. Обяснението споменах какво е, но основният ни поглед е върху DPP проучването, където се очертава 31% редукция на риска на фона на прием на метформин, два пъти по 750 мг за проследените 2,8 години. Метформина се оказва доказано по-ефективен при по-млади пациенти, определени като под 60 години, с по-висок body mass index и по-високи нива на кръвната глюкоза на главно. Сходна ефективност между метформина и промяната в начин на живот при лица по 60 години с body mass index над 35 и при жени с анамнеза за гестационен захарен диабет. Намаляване на риска на нарушение глюкозен толеранс и прехода към тип 2 захарен диабет след 10 години с 18% в групата с лечение с метформин и с 34% сред децата подложени на интензивна промяна в начина на живот. Това виждате пак отново проучване DPPOS. Той е по-малко ефективен, но е икономически по-изгоден. Съпоставяйки вложените средства в интензивните програми за промяна в начина на живот, които разбрахте интензивни програми, на които се обръща особено внимание на храненето и физическата активност под контрол на специалисти, се оказва, че с метформин се спестяват около $30 на човек за период от 10 години, докато интензивните програми изискват за същия период от време около $1500. Това са преценки на американски специалисти. И според последните препоръки на ADA от 2015 година, препоръки свързани с превенция на забавянето развитието на тип 2 захарен диабет. Те казват да се обмисли метформинова терапия за превенция при пациенти с нарушена гликемия на главно, нарушен глюкозен толеранс или гликиран хемоглобин между 5,7 и 6,4. Особено при пациенти, които са с body mass index над 35, възраст по 60 години и особено жени с предходен гестационен диабет. Метформина си задаваме въпроса има ли лечебен или протективен ефект? Съществуват няколко въпроса. Това бързо преходен или по-продължителен е ефекта на метформина при преустановяването на приема. Той маскира ли изявата на диабета чрез своя антихипергликемичен ефект? Забавя ли развитието на явен захарен диабет сам по време на употреба на медикамента? Задържа ли се ефекта и след преустановяване на приема? При оценката на гликемичния контрол след елиминиране ефекта на метформина в 11-дневен washout период, е проведен в края на DPP проучването, съответно след 11 дена и повторен орален глюкозотолерансен тест. Оказва се, че в 31% има редукция на риска по време на проучването и в 25%, малко по-малко, след washout периода. Тоест около една четвърт от постигнатия ефект може да се обясни с фармакологично действие на метформина,
който не персистира при спиране на лечението. Въпреки това, се задържа една сигнификантна редукция на риска, около 25% в този период след преустановяване на лечението. Изводите от тези проучвания са, че метформина е финансово по-ефективна стратегия за превенция на тип 2 захарен диабет при пациенти с предиабетни състояния, отколкото са интензивните програми за промяна в начин на живот. Трябва да се обмисли добавяне на метформин при високорискови пациенти с предиабет, особено при неуспешна редукция на тегло през първите 6 месеца. И с каква степен на препоръка са тези отново препоръките на АДА от 2015 година. Метформин би трябвало да се използва за превенция на риска от захарен диабет при пациенти с нарушен глюкозен толеранс, това е от високо ниво на препоръка, малко с по-ниско ниво с нарушена гликемия на главно, сходно с това при гликиран хемоглобин между 5,7 и 6,4, особено при body mass index над 35, при лица под 60 години, особено, отново подчертаваме, при жени с анамнеза за гестационен захарен диабет. Пак въпроси.
виждам хората. Месец юли клиниката по обща и клинична патология на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна разполага с нов флуоресцентен микроскоп за микроскопски препарати от биопсии на пациенти, които не могат да бъдат обработени по рутинния метод. Новият микроскоп улеснява наблюдението и документирането на факти, дава отлични възможности за сравняване и проследяването им. Клиниката по обща и клинична патология на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна е единственото извън столично звено, което обработва бъбречни биопсии. Основно приложение новият микроскоп намира именно при биопсии от бъбречни и кожни автоимунни заболявания. Намираме се в помещението за афереза. Това е първият етап на извличане на стволовите клетки от пациента, като извлечението става с тези апарати. От месец април в Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна функционира Център по трансляционна медицина, който включва аферезна зала или лаборатория за извличане на стволови клетки, лаборатория за клетъчна терапия, криостат и лаборатория за аналитична и научна дейност. Аферезата може да протече, когато пациентът е в ремисия. Принципът на работа на аферезните апарати е чрез центрофугиране на кръв от пациента да се отделят плазмата и червените кръвни клетки от левкоцитния концентрат. Ценните стволови клетки се съдържат именно в него. Процесът отнема между 3 и 5 часа, време в което пациента лежи и гледа телевизия. Цикълът на лечение завършва по-късно с автоложна трансплантация или с връщане на стволовите клетки обратно в организма с цел по-бързото му възстановяване. Центърът по трансляционна медицина на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна до месец септември са извършени 13 аферези и 3 автоложни трансплантации. Асоциацията на студентите по медицина в България Клон Варна съвместно с дирекция превенции към община Варна организират ежегодната антиспин кампания по повод Световния ден за борба с ХИВ. Кампанията ще се проведе 1 и 2 декември с помощта на мобилни кабинети, в които ще се правят безплатни изследвания за спин, както и ще се раздават информационни материали и презервативи.
миналата седмица се проведе традиционната кампания Кръводаряване. Тя бе организирана от Регионален трансфузионен център град Варна и Студентски съвет при Медицински университет Варна. По традиция, бъдещите медици отчетоха свършената работа. Ето и още по темата сега в ефира на Муви ТВ. За пореден път студентите на Медицинския университет Варна показаха, че именно желанието да помагат е в тяхната кръв. Равносметката от кампания Кръводаряване е рекордните 69 дарители. И през двата дни офиса беше пълен с студенти-дарители, както от българоязичната, така и от англоязичната форма на обучение. Организацията бе перфектна благодарение на професионализма на хората от Центъра по трансфузионна хематология Варна и добрата съвместна работа с организаторския екип от Студентски съвет. Поставяйки край на кампанията, студентите споделиха някои интересни факти. Първият успешен опит за кръвопреливане с човешка кръв е извършен през 1818 година от британския акушер Джеймс Блъндъл. Около 1 на 7 души влезли в болница се нуждаят от кръв. Около 470 мл кръв могат да спасят до 3 живота. Деца, лекуващи се от рак, недоносените бебета и деца с кардиологични операции се нуждаят от кръв и тромбоцити на донори от всички кръвни групи, особено от тип 0. 17% от недаряващите хора изтъкват «Никога не съм мислил за това», като основна причина да не даряват, докато 15% казват, че са твърди заети. Ако всички кръводарители даряват 3 пъти в годината, липсата на кръв ще бъде рядко явление. Причина номер 1, която заявяват кръводарителите е, че даряват, защото те искат да помогнат на другите. Новородено бебе има около една чаша кръв в тялото си. Подвижните екипи осигуряват около 19% от цялата дарена кръв в България. Нашата клиника се извършва лапароскопски операции, като лапароскопска холецистомия, лапароскопска пластика при ингвинална херния, лапароскопско лечение на хиатална херния, а също така и лапароскопски операции на тънко и на дебело черво. Лапароскопската система с 3D визуализация на Университетска многопрофилна болница Света Марина Варна дава възможност за прецизни, бързи и сигурни за пациента операции. Ползите за пациента са свързани с по-малката болка, по-бързото възстановяване, по-бързо раздвижване и връщане в домашни условия за пълно възстановяване. Това е една от най-новите апаратури на първа клиника по хирургия, която представлява последно поколение ехографски апарат.
Хитачи с няколко уникални за страната възможности, които може той да извършва. До сега конвенционалната екография си имала своите възможности, поради което е навлязла изключително широко в практиката. Намира предложение при заболяване на черния дроб, при заболяване по принцип на корема, на бъбриците, панкреас, при диагностика на щитовидна жлеза, при диагностика на заболяване на млечната жлеза, заболяване на простатата. Уникалното при този апарат, това е допълнителните функции, които той може да извършва, освен до тук широко използването, това е именно еластографията. Еластографията е един метод, който наскоро навлезе в ехографските изследвания, който позволява изследване на плътността на тъканите по начин, по който конвенционалната ехография не може да го направи. Прилага се при диагностициране на заболявания на органите в коремната кухина, както и на млечната жлеза, черния дроб и простатата. Методът на еластографията изследва плътността на тъканите, като помага за прецизно диагностициране и диференциация на доброкачествени и злокачествени заболявания и е от изключително значение при избора на терапевтичен метод. Диагностиката с тази ултразвукова система с възможност за стрейн еластография може да се извърши при всички пациенти на Първа клиника по хирургия на Университетска многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна при налична индикация за това изследване. Последния работен ден от юг на север ще започнат валежи, които до края на деня ще обхванат цялата страна. На места в южните райони валежите ще бъдат значителни по количество. В северо-западна България пред Балкана ще превалява сняг. На места в високите котловинни полета на западна България дъждът ще се примесва със сняг. При вечер за кратко валежът ще е от сняг. Ще духа слаб северо-източен вятър. Максималните температури ще са между 2 и 7 градуса, а в югоизточните райони до 8-10 градуса. На Черноморието ще бъде облачно. От юг ще започнат валежи от дъжд. Максималните температури на въздуха ще са от 8 до 12 градуса. Температурата на морската вода е 13-14 градуса, вълнението на морето около 3 бала. Над планините ще е облачно и мъгливо, ще вали дъжд, а над 1800-2000 метра и в западна Стара планина сняг. Ще духа умерен североизточен вятър, а по високите части и силен южен вятър. Максималната температура на височина 1200 метра ще е 2 градуса, на 2000 метра около минус 1. В събота вятърът ще се ориентира от запад-северо-запад. В Дунавската равнина ще бъде умерен. Валежите ще отслабнат и от запад на изток постепенно ще спират. Ще започне и разкъсване на облачността. В по-голямата част от западна България ще е студено, минималните температури на места ще са около под 0 градуса, а дневните едва 4-6 градуса, докато в крайните южни и в югоизточните райони все още ще достигат до 10-14 градуса. В неделя ще духа умерен в северна България и временно досилен запад-северо-западен вятър. Над източните райони ще преобладава облачно време, почти без валежи, а над западните облачността ще продължи да се разкъсва и над много райони ще намалява. Минималните температури ще са между минус 3 и 2 градуса, а максималните между 6 и 11. В понеделник ще има променлива облачност, ще духа слаб северо-западен вятър. Минимални температури на въздуха 3, максимални 10 градуса.
В днешния брой на информационния блок разгледахме повече за електронните устройства, които ни заобикалят и нашето ежедневие е немислимо без тях. Разгледахме повече за социално значимите заболявания, които са проблем в целия свят. Разгледахме сънна апнея, както и мероприятията, които ще се организират от Медицинския университет Варна. Благодаря ви, че бяхте с информационният блок. Бъдете здрави! С пожелание за успешен петъчен ден, бъдете с нас отново понеделник. До скоро!